Добро утро! Днес е събота и е 3 декември, мисля, че е 3 декември. Часът е 8:30 и аз вече съм станала, въпреки че не сме на училище, защото съм гладна и трябва да ходим да си взема закуска. И между другото, понеже сме по улицата, хората сигурно ще ми се смеят, но на мен това ме интересува, така че няма значение. Вече е по-нормално време през деня и съм излязла. Ще отида до близкото кафене, за да пия един сок или кола или нещо от този сорт и да седна да публикувам видеото, което съм подготвила, което е за втори, т.е. за петък. И с това ще се занимавам в близките 2 часа. Може да ви снимам оттам, ако има нещо за снимане. Искам да ви кажа, че тук снегът доста е намалял, даже вече почти го няма, даже няма къде да ви снимам останки от сняг, въпреки че имаше сигурно 20 см, когато наваля. В момента не е останала и капка, което може да ви покаже, че въпреки че е ветровито, времето е доста топло тук. Като се замисля, в тази част на помещението е доста светло, но исках да ви питам дали и вие постоянно ви се налага да си чистите четката за коса, тъй като моята поради някаква причина постоянно има не само космите, ами и власинки в нея, които трябва периодично да ги чистя с топла вода и с някакъв тънък предмет, през който да минавам. И се чудех дали и при вас също положението, или просто аз използвам някаква неподходяща четка за коса, която прави това нещо. Аз ги виждам. Ето ги. Хей хора, днес явно ще е влог, в който ще ви влогвам предимно навън. В момента съм навън с ето това малко същество. Нека ви я покажа на вашето внимание. Това е Сузи или пък Сиси, която хич не ме слуша, защото не съм я разхождала отдавна и преди малко направих такъв граф, за който се служава да я линчувам. В момент, че имам преди малко минахме покрай една локва и имаше съвсем малко място за ходене и аз пуснах зад мен, за да може да мине. Тя започна да тича и направо си ме бутна вътре в локвата. Точно настъпих в локвата и затова краката са ми мокри. Вече веднъж се измъкна от каишката и затова вече всеки път, когато започва да се върти, ме страх, че ще изпяга. И затова се оказа, че разходката ми с нея не е чак толкова лека, колкото си я представих. Сега мисля да я пусна от каишката, смятам, че ще ходи покрай мен. Винаги, когато идваме на разходка с кученцето ми, идваме ето тук на тази полянка, защото е страшно красиво. Има много място за разходка и най-важно няма хора, тук е абсолютно пусто и спокойно. И тъй като днес времето е прекрасно, решихме, че може да излезем и да се поразходим малко. Ето така изглежда между другото поляната, наистина е много, много красиво, тук не се вижда от слънцето. Ето ми мен, янката ми. Здравейте! За съжаление си загубих кученцето. Пуснах я, за да може да се разходи и сега не я виждам. Вече навън е супер тъмно, вечер и е късно. И поради тази причина светлината е отвратителна. Съжалявам за което, ако не се вижда поради някаква причина. Добре, но намерих възможно най-доброто кътче, което да има някаква светлина. Исках да ви кажа, че от едното село, в което живеят родителите на майка ми, се преместихме в другото, което е на 10 км горе-долу, при родителите на баща ми и в момента сме тук. Исках да ви кажа, че реално тук нещата стоят по различен начин. Идваме предимно да помагаме, почистване, готвене и така нататък, понеже тук живее само дядо ми. И като цяло нещата стоят по различен начин. Имаме някакви задължения, които трябва да изпълняме, включително и аз. Имам си фенерче за глава, което е супер яко между другото. Надявам се, че не ви осветява, но все пак виждате как изглежда. Не мога да видя. Не мога да го спра. Много глупаво фенерче, иначе много помага, когато навън е тъмно и искаш да стигнеш до някъде. Особено тук на село върши перфектна работа. Исках да ви го покажа, понеже е супер яко и прави прическата ми супер странна. Искам да ви пожелая вече лека нощ, тъй като стана късно и мисля, че е време да си лягам. И ще се видим в следващото видео.